Хора, аз съм YouTube Kings, не съм правил от много време клип и се връщаме в YouTube. Много малко хора ме гледат и имам малко абонати. Това е първото челендж. Играем на Color Switch, който не знае как се казва играта. Следващото. На това никой не може да ме съди, аз съм най-слабия на него. Виждате ли? Аз не го разбирам дори. Я се махай! Я се махай! Махай се, махай се! Така. Бе, харес. Пишете какво искате да играем. Така. Това си е трудно, не ме съдете. Свърка моторка, ама някакво бебе до мене. И свирка. Клоун. Cars. Играя абсолютно всичко само в една секунда. Така. Не бе, аз и без това го имам. Що ми е нещо, което имам. Виждате ли колко бързо го е? Colorfly. Виждате колко съм слаб на тая игра. О, това беше за масари. Не го правете в дома. Ето, минаме лева 12. Colorfly. Беше това. Gravity. Следващото указание ще намерите в корема на козичката. Ето какво е Gravity. Гравитацията ни владее. Това беше Gravity. Показвам ви ги толкова бързо, че аз не разбирам. Опа! Не, Боус. Това е яко като Flappy Bird. Не, като Flappy Bird. Като една игра с птичка. Black White. Това може да ви обърка. Падна ми батерията. Нищо паднет на батерия за мене. Дори се опитам да играя на Титан. Да знам, много съм слаб. На това губя още от първия път. Аз дори не ми дава. Бабе! Я се разкарай! Чудай Рио. Да се махне брейк. Играя го два пъти. Спин трак. 21. Смърт. Лайн. Нека играем първо ниво. Общо това е лайн.
Някакво тъпо видео. Скип. Превъртях видеото. Видео във видео. Много странно, така се получи. Търн. Това беше търн. И ни остана единствено контрол. Има да включим. Първо. Не ми по какъв ще е цвета. Това е контрол и сега ще поиграем малко на Shadow Fight. Да спрем малко видеото. Хора, почваме на Титан. Много е силен. Няма да ви оборудваме времето. Виждате, че е силен, който казва, че на клиповете е слаб и аз така си мислех. Ама опитайте да играете срещу него. Научих, че те използват хак. Слабо. Те използват един хак, за да са всички слаби. Срещу които се биеш. Аз нямам този хак, само хак за пари диаманти. И за безкрайната. За безкрайния живот, който не е също. О, хора, ще бихме Титан по-вирно. Просто трябва да го набием. Да ме беше ударил още малко в главата и нека ме изтърля малко там. Кризата е! Братлета. Май ще е така за този епизод. Ще бъде екстрем. Не, отказвам се. Това ще е за този клип. Надявам се да ви е харесал.